Ей, здравейте, банда! Тък му мислех какво да снимам нещо малко по-различно, да разчупим малко обстановката и Владимир Михайлов ми е пратил наряд за Испания. В Испания не съм ходил никога и ще бъде много интересно. Ще снимам и на вас да ви е интересно и така. Мяга да покорим тази държава заедно. И така, виждам, че сме вече над 10 000. Благодаря ви, че ме подкрепяте. Благодаря, че пишете коментари и харесвате видеята ми. Просто това не съм го очаквал. Просто всичко стана на майтап и виж какво се получи. Ево, благодарен съм. Ще ви пусна сега едно клипче. Дискордия ме качи в официалната страницата да се похвалям. Малко повечето от вас, които ме следват в социалните мрежи, са го видяли, но... Все пак и тук да го има, нали? Еми, хайде да започваме. Имам 23 км до товарния адрес. Тук що разтоварих. Ето да покажа, че ги ползвам тези чукчета. Така, 54 минути. Разтоварих, пуснах чемерето. Бях натоварен с 24 тона. Ето е палета с някакви... Не съм сигурен точно какво е. И така, потегнам, приятели. Здравейте, банда! Казвам се Денис Кадиров, на 23 години съм и работя в Дискордия вече 2 години и няколко месеца. Още от малък ми беше мечта да стана международен шофьор и ето, че се сбъдна тази моя мечта. Винаги съм си гонил целите в живота и се опитвам да нахъсам младите хора и те да постигнат същото като мен. Избрах Дискордия поради простата причина, защото е една от най-големите фирми в България. И като работиш в по-голям колектив, се чувстваш по-силен и по-уверен в това, което правиш. Много съм доволен. Като ученик в Дискордия, първият ми курс беше до Германия с Николай Стоев. Този човек ме научи на много неща, обясни ми нещата точно както трябва. Просто респект. Имат си хора за всичко и съм супер доволен. Научи ме как се минава митница, как се укрепва товар и всички важни неща. Целта ми е да развивам моите социални мрежи и да покажа на младите хора, защото няма нищо сложно в нашата професия. Тази работа е за хора с сърца. Просто трябва да го работиш това с много голямо желание и да си следват целите в живота и да не се отказват никога пред нищо. Да бъдат внимателни и предпазливи на пътя. Опита с времето се гради. Нищо сложно. Както знаете, аз съм на среща. Ще помагам с видеоклипове. Може да ми пишете и в социалните мрежи. Това беше от мен, Денис Кадиров. Поздрави! Ще оставя линк за официалната страница на Дискордия. При интерес може да ги последвате, да виждате какво се става с Дискордия, как се развива и така. Ще товаря сега от Мазон, от една фирма, която съм товарил само АДР. Най-вероятно и САЩ товара АДР. Товарил съм много пъти от нея. Товарил съм за Белгия, за Холандия, за Германия, за Швейцария, но за Испания не бях товарил. Дано да съм по-лекичък, ще се радвам. И да не ме бавят с товаренето, защото с разтоварянето имах забавяне. До тук вече съм карал... Има вече 4 часа. После ще видя, да? И ще... Сигурно в Италия ще спа тази вечер. Няма да мога да изляза. Ще видите, ще ви покажа и маршрута. Маршрута от тук посока Генуа и от Генуа Франция, вече Марсилия и на там другите градове не ги знам, но ще ги науча, да? Сега ще видим, се научим заедно.
излезте от кръговата. Най-много от до втория изход. Под Торино съм слизал стотина километри, най-много до там съм ходил. Няма значение. Излезте от кръговото от втория изход. Е, почти стигнахме. Много не обичат да пускат мигач. От доста време не бях товарил тази фирма. Виж, даже и много кръгово се направи, това не беше обозначено. Нищо, бе. Излезте от кръговото от първия изход. Окей. Целта се намира в дясно. Да. Аз съм влизал от другата страна, само че. Да. Ето има даже още една дискордия. Много яко. Не бам, да, това е фирмата, само че от другата страна се ходи и така. Ай, след малко ме започват мен. Ще бъде 18 тона и 200. Горе костава. И да ви покажа маршрута. Ето къде съм. Близо до Верона. Ще мина през Винченца. И се пускам надолу Верона. От Бреша слизам надолу. Така. Ето я и Генова. Фокусира ли се? Вижда ли се? Така. Тук не съм минал. Но тук вече влизам. Ето е границата, не знам какво се вижда. Това е границата вече. Франция. И от тук Ница. Ето Марсилия. Ето и Марсилията. Така. Тулуза. Не, не. И вече от тук, точно на границата съм задал, Ирун. Влизам през Ирун. Той има няколко граници тук, а аз влизам тази. Еми, дано да бъде готино. Това ми е маршрута. 1429 до границата и поне имам още 50-60 след границата. Ще видим. Това ще бъде. Горе-долу мисля след Генова. Генова да стигна днес. Ето тук някъде. Не знам, или преди нея. Ще видя, ще говоря и с колеги. И ще видим какво ще правим. Ето да покажа и с какво съм натоварен. 14 бройки. За първи път воза такова нещо. И не знам какво е. Мисля, че не е АДР. Защото няма репенки, но не знам, ще попитам. Все пак. И много бързо товарене. Само трябва да затворя брезента и съм готов. Имам изгорял фар. После ще го сменим заедно. Ако имам крушки за 45 минути някъде поварих. Ето да покажа. 18 тона и 200. Да не кажа, ще ви лъжа. Ето за къде съм. Дуранго, Испания. Еми, тръгваме леко по леко. Това фар ще го оправя, защото няма как. Така. Този път съм изправил малко повече камерата. Надявам се, че ще виждате по-добре, просто винаги бързам и не настройвам правилно, заради това така се получава. Извинявам се. А също така, вижте, един колега ми даде кранче за тубата и вече нямам проблем с тубата. Всичко е точно. И сега тръгвам.
Ето даже Йоня ми вика, тръгвай. След 400 метра влезте в кръговото. Тесно тук, но нищо. Не е за първи път. Така че... Чакай да не ме видят с тази цигара. Защото по принцип е забранено. Чао, капо. Девет и шест на диференциала, добре. Тук на къде съм? Да. Разбрах. Надясно. Първата магистрала 35 или нещо подобно беше. Колко време съм карал, да го стартирам, защото съм натоварил. Добре. Окей. Защото ще ми трябва да се изнеса хубаво. Благодаря ти. Колегата още товари. Сирен. Чао, колега. Обясни ми и той няколко неща. Той ще се удари у мен. За Испания. Разбира се, че ще звънна на още няколко колеги да преспитам. От кръговото, от третия изход. Чай, тук кабел ми пречи. Третия. А, 35-цата ли гоним, а сега ще видим. Гледа го, гледам. След 5 км тръща вдясно. В събота и неделя бях на Випитено. Много хубаво си изкарах с един колега. Готвихме си. Но той не беше от нашата фирма. Тодор се казваше. Ама аз го питах, искаш да я снимам, да видим той. Я викам, не ме занимай с глупости. И викам, добре. И после, нали, готвихме си, хъпнахме, видяхме се. И всъщност той разбрака всъщност какво права. Вика, трябваше да снимаш. Викам, аз ти казах, викам. Той е, аз мислех, че ще снимаш за Фейсбук. Викам, не за Фейсбук, човек. И просто не исках да снимам. Иначе ще да се получи много яко. Много яко ще да стане. Ето е напред магистралата. До границата с Франция имам 520 км. До сега съм карал 4 часа и 20 минути. Тръгнах от Випитено и съм изминал от сутринта 307 км. И ще покарам може би 4 часа и половина докъде стигна. 4 часа някъде. И ще спра за една деветка. Или не, 11 ще направя. Няма смисъл. Аз в сряда ми е разтоварването. Няма смисъл да бързам. Си направя една 11.
Та, приятели, пригответе се, това видео ще бъде дълго. На хората, които попиват на моите видеа, на здраве. И те първо започва видеото, ще снимам интересните градове, дано да има хубави гледки. Казаха ми, че на 50-60 км от границата с Франция има много ремонти, много тунели. И да не хода на там сега днес, защото нямам толкова време. И така и ще направя. Бързам. Сряда ми е разтоварването. Предаш. Вече тук много засилих. Да няма камери. То няма, аз съм минал тук, ама може да се сложили. Все пак силно от половин година не съм идвал в тази фирма. Няма да бързаме. 70 ограничението. След 900 метра дръжте в дясно. Сега да не кажете, че това дясно не. Още не са минали 900 метра. Има още 650 метра да държа в дясно. Ето, магистралата. Скачиме на магистралата един път. Дръжте вдясно. Трябва да сменя и фара. А това кружката аз па фара. Ама дано да имам кружка. Дано да имам. Защото този път момчетата от гаража, ем че ги похвалих, нито пътни листове, 3 км, влезте в кръговото. Нито почтенски пликове, нито кружки, нито тиксо, нищо нямам. Поздрави, момчета! А, 31 магистралата. То, какво правиш там, ме? Поне не съм чак толкова тежък. Това е най-готиното. Наистина. Трябва да ви разкажа и за Дискорда. Ама айде, това ще го оставим за следващия кадър. Да ви разкажа какво се случи с тези лапета. Груба грешка от моя страна, но нищо, се оправят работите. На тубата ми, не знам дали се вижда. Преди малко я обих тук с документите. Ама тя е издържлива изглежда. Не, ще ми заде. Ужас! Ева, ще убия. Ах ти, стицо! Челата е още там, дебне ме. Ама седи на едно место. Щях да ви разкажа за Дискорда. Както знаете, имах сървър в Дискорд. Бях го направил някъде преди 3-4 месеца, преди да се пребера да почивам някъде. Едно приятелче от Шумен, Милен, ми помогна за него. Аз го създавах, той го усъвършенства, познах с Боби.
и Боби много допринесе за него и събрахме голям екип и започнахме да движиме, да го разработваме сървъра. Еми разработихме. Имаше близо 900 човека, но едно келешче, няма да споменавам имена, защото няма смисъл, остана неблагодарен. Всичко стана заради един Minecraft сървър. Първо Боби взе един сървър за един месец, там 56 лева. И аз го рекламирах в TikTok, все пак мой момче са, няма проблеми. И сказваше на мен, все пак. Е готино. Аз тази игра никога не съм я играл. Не знам, що... Нали, виждал съм брат ми как я играе, ама никога не съм имал интерес да играя. И са започнали да взимаме сървъри, да взимаме там някакви други работи. Сега аз съм забрал как, какво ми обясняваха. И тоя въпросния пич искаше 200 кинта. От които 200 кинта да ги набие сървъра и да почне да печели и да рекламира разни работи от мое име в сървъра, за което аз не се съгласих, разбира се. Няма как да дам 200 лева за някакви глупости, от които даже аз не исках да печеля. Смисъл, всичко е за забавление това, което го правя. За сега не искам да печеля, не искам да рекламирам, просто... Ако дойде момент нещо, ще го рекламирам в YouTube, примерно нещо хубаво и което наистина съм сигурен. Това не искам да рекламирам разни глупости, игри. И отказах му те 200 лева. В същото време на вечерта, преди да блокира сървъра, един пич, запознани с един пич, който ни дава за 2 месеца безплатен сървър и който трябваше да му направя реклама в YouTube, в TikTok, в Discord. Разбира се, аз казах, ще си помисля. И на въпросния пич, който блокира сървъра, бях му давал правата за сървъра. Това е много грешно. Моя грешка. Но всичко беше, нали, в полза на сървъра, заради това го давах. И на другия ден ми започна да ми пише, че много сме се изложили пред този човек, това мула, а всъщност той се е изложил, ние не сме се изложили. Защото аз изведнъж последния момент разбирам за тези глупости, ми се искат пари за някакви работи и аз съм като ударен от гръм. Боби е предупредил никой да не иска нищо от мен, да не ме занимават с глупости, но в същото време той се свърза с мен. Няма значение. Отказах всичко. Той ми искаше още един път правата за сървър. Аз ги отказах и той каза, сега ще видиш какво ще направя. Викам, ме направи, викам, мен, на мен не ми пука. Аз никога не съм мечтал за такова нещо. Просто си е готино, нали, вечерта спираме, говориме си. Нали, забавно е. Обръщам повече внимание на аудиторията. И го блокира. И разбира се, че още само като видях, изтрих веднага сървъра. И първата вечер се събрахме там с колектива, Боби Теоне. Останаха и голяма част от екипа в сървъра. Сегашния. И ме навиха да направя нов. Аз бях се отказал. Викам, бега, викам, с тези деца няма да занимавам това, мала. Сега останахме, нали, по-голяма възраст. Почва се, има някакво разбирателство. Сървъра Боби го направи, но сървъра си е мой. Просто той го създаде, за да може, ако нещо занапред има, да може да действа. Аз няма как да действам, докато съм на път. По-добре при него да бъдат сега правата, отколкото при мен, защото сега няма какво да направя. Но сървъра е мой, държа да го кажа. И вече отколко от 5 дни имаме сървър, има близо 400 човека и на въпросния пич, и какво направи? За какво беше всичко? Беше някой и беше в нещо, а сега кой си и къде си? Нямаше смисъл според мен, ама за едните кинти. Нормално. Сега малко сме по... Нали, повече гледаме да няма такива работи. Даже и с нощи пак имало някакви проблеми.
от които сега до вечера ще разбера, защото аз не влизах 2 дни в Дискорда, защото нали събирах с колегата и въобще докато е топличко, защото после като стане студено не се събираме с колеги и гледам да събирам с някой поне сега докато е още топло. Може би и някой ме разбират, които гледат. Защото сам да се затвараш тази кабина не е оферта, а и само интернет. А и все пак не ми се сърдете, че не отговарям веднага на коментарите, защото по принцип след като го кача веднага си лягам и просто нямам време. Наистина нямам време. В течение го чета коментари, отговарям, харесвам, така че извинявайте ме ако има нещо. И така банда. Ще остава и линк за новия ми Discord. Елате, почти всяка вечер влизам, говориме си на маса в ремаркето, има една стая там. Много е забавно, събираме с 10-15 човека, лафиме си, казваме кой как е минал деня ни. Това е онова, нещо интересни случки, казвам през деня какво ми се е случвало, къде съм, що съм. И там общо взето повече ги държа в течение, какво се случва с мен. Не че ви изоставате, ама след последното видео вече седмица и нещо не съм снимал. Не искам да всеки път да бъда еднакво. И сега дано да имаме някакви такива по-яки дестинации. Само не Англия. Не искам Англия да хода. Ако има нещо за Скандинавията, ще се радвам да го заснема, защото там доста дълго съм пътувал и съм много наясно с нещата. Да видите оне хубави кораби. Киел Гьотеборг, любимия ми кораб. Уникално. Стена лайн. Да, очаквам ви в Дискорд, приятели. За който не е информиран за тази случка, ето, казах я, да се знае. Бях качил и видео по темата в TikTok, но грешката ми беше, защото сложих на въпросния тип снимка за няколко секунди и ми е докладвал видеото и ми го спряха. След това даже показах едно видео как карам на 15-16 години. Всъщност това коментара беше и какво си карал на 14 години. Това не бях на 14, бях на 15-16, но и него ми го бъмнаха и трябва да внимавам малко повече с тези видеа в TikTok, да не ми спрат канала. В смисъл да не ми блокират профила. Иначе няма какво стане с Дискорда, пак сме си ние, пак сме си същите, само че където сме по-малко хора. Но това не ме бърка. Не ме бърка въобще. Колкото по-малкото, толкова по-верни. В смисъл колектива ни е малък. Не е толкова голям като предния път. От сега нататък ще поручваме малко повече хората, които ще влязат в стаф екипа. Няма да е като преди. Няма да се доверявам на някакви пишлемета, в които после нещо става, сърдат се и трият профил ми, сървъра де. Това е пълна простащина, просто не знам аз. Дано да го възпитат родителите на този тип, защото няма да стигне до никъде, казах го и в TikTok. Живота продължава, така че, как казах, нов ден, ново начало. Продължаваме напред. Дайте някакви идеи, ако имате. Чета коментарите. Предния път, пак казвам, оставих какво надолу камерата, ама сега мисля, че малко е по-добре. По-добре мисля, че. Пишете в коментарите, така по-добре ли е, още ли да ги дигнали малко да я спъвам. Защото то по принцип това поне 2-3 минути, докато го настроиш, това е онова да видиш как е изгледа и си я разправи. А по някой път карам или бързам, или примерно от стика, слагам в движение на началника и си е малко сложничко. Давайте идеи за видео, аз силно ще снимам и товарна, разтоварна дейност. Сега съм се насочил към този курс Испания, нещо различно, нещо ново. Този маршрут има много хълмове, ще бъда сигурно преразход. Абе, какво тако? Да. Вече от час и 10 минути карам. Челата се изместила някъде. Нея виждам. Абе, нищо, да. Да ме охапя и ще умра. Да.
колегата звъни. Я да видим. Сега да каже нещо яко. Ето, направо го включваме. Аз преди малко му звънях. Está marcado más 50 disponible en este momento. Por favor, inténtelo de nuevo más. ¿Es eso? ¿Todo prae така todo телефон? Сега ще го рестартирам, ще се оправи. Баси. Това е служебният телефон на фирмата. Всеко един камион на Дискордия си има телефон, който си седи в камиона. Ето има и баркод и пише GSM, само че е леко скъсано. Но те са най-тъпите. FP1. Пълни и други ли? Мое мнение. По принцип имам в моя телефон две сим карти, но втората сим карта ми е или слагам карта памет, или карта. Аз постоянно сменям от GoPro-то картата памет. Така че не е оферта да ги сложа, защото ще ми пречи. Я да видим. В принцип има 30 лева лимит на месец. Като ме търсят е безплатно, аз като търся 5 стотинки на минута или нещо такова. Какво става? Марала, брат ми. Я не мога свържам с тебе. Абе брат, този телефон нещо се ебава, сега ти ми звъна, затворих ти и рестартирай го и така ти звънах, иначе нещо почва да джумоли на италиански. Да, бе, чупен телефон. Е, аз тя сега на херо стрим, че да постане в страница на Дискордия с тебе, само. В страницата на Дискордия ли? Да. Верно ли? Аз видел си го. Сподели ли го? Ти това знаеш. Е, знам ме, ама ти сподели ли го? Хареса ли го? Коментира ли го? Аз не мога да чувам, нещо направи телефон. А? Сега чуваш ли? Да. Викам, коментира ли, сподели ли, хареса ли го? Да, бе, хареса ли го. Ааа, сподели го де, да има повече споделяния. Е, па добре, брат. Ти си на работа към нашите клипчета, бе. Еми, в момента даже те записвам, защото ме фана в кадър. Николай от Саланов си забрах да спомена човека, който говоря. Сега ще ми сподели малко информация за Испания. Брате, чуй сега. Сега съм на А4-ката след Верона. Имам до А21-цата, имам 90 км. И мисля някъде преди Падова, аз па Падова. Къде да спъве? Смисъл някъде преди границата. Няма ли да стигнеш до Монако? До Монако? Не, няма да мога. Имам още 3 часа и половина. 3 часа и половина имам за каране. У нас ще запреш на това на Вичесте. Има едно сколка. Нали знаеш на Випитеро как ти пише едно Има същото и там. Да. Ама то до там ще... Май няма да мога стигна. Душва ти там за бомба. Аз имам до границата 450 км. Там преди границата 160 км преди границата. Ама нататък няма сигурни паки. Аха. Ако можеш, прати някакви координати, ако имаш възможност. Еми, има ли къде пишеш? Еми, да, телефона до мене.
това. Ти много си запаметил нещо. Те е фаворити. Да. Ей, ти какво утре? Ще бъдеш и там на Ирун? Ами, да, утре ще бъдам на Ирун. Там ще спиш? Не, не, там ще спиш. Не знам, не може да кажа, защото ми трябва това. Еми, брат, виж, аз са от този паркинг до Ирун ще моля стигна утре. Няма ли да мога да имам? Е, нищо, де. Ама нищо, ти ще по нататък, там мога вече спиш. Да. Да. Разбирам. Няма да го писам, бе, да. Големия паркинг на Винченцо. Най-вероятно. Е, ако ли не, после като затворим, ще ми ги пратиш координатите, бе. Да, бе, после ще ги намерим на телефон. Да, бе, на Google, са. Ти, иначе, какво стана? Разтовари, натовари? Не, бе, пътувам. До Мадрид, аха. Да, и на фона, намери ги. Намери ли? Чакай. Да, пиши. Чакай. Пиша. 44. Добре. Точка. Да. 28. Да. 78. Да. 0. Добре, разстояние? Отдоле, 8 точка. Да. 44. Да. 197. Добре, повтарям, 44, 28, 780. 8 точка, да. 44, 197. Да. Да ти като лети от Дилу в Испания на Англия, нали знаеш как да ти паеш после това, като ти гледа на минус? Имал ли си такива адреса? Не съм, ама аз съм с Гармин. Не дава значение, че Гармин трябва да го паеш на минус, тези ти ще няма да видиш никъде. Еми, трябва да видя как е от настройките. Ще видя, брат, честно. Че нали знаеш как се отвръща север-запад? По принцип на това на Айгото да, ама тука не знам, брат. Ами, ако такова си идем и Айгото си, сложиш на вас Айгото, може да, нали? А ти се признаеш на Айгото, да не да паднеш на някъде друга, защото в принцип ти се обърнеш, това нали, дещиш, но ще даде друга, да имате да летал. Еми, по принцип, виж, аз са координати. Знаеш къде си вада, брат? Как си вада? Примерно вада ги от Google, копирам ги и ги слагам в едно приложение на Garmin. И то направо, брат, си ме кара. Ама сега ще видим как е, като е минус едно там. Еми, ти ако сама ти къде ги намираш? От самата навигация имаш Google. Не. Смисъл, чуй сега. Влизам у Google Map и... Да. Оттам, нали, виждам каквото ми трябва локацията, копирам координатите и отивам на Garmin и има приложение. Нали, като съм на мобилни данни. Влизам в това приложение и само поставям координатите от Google и той ми излиза адреса и само го изпращам на навигацията, разбираш? Тогава няма да имаш никакъв проблем. В смисъл, аз от интернет си ги вада всичко. Имам 335... 335 км, брат, няма да мога стигна, май. Ами ако не мога стигнеш от тама, не бъде определи да спиш. Има ли преди това някакви бензиностанции там? Еми той има автогрили преди това, ама... Ма не, аз мога да стигна до там. Виж, аз мога да стигна до там, ама трябва да правя пауза. Защото аз сега като карам на Макс, ще бъда точно на 9 часа. Мога да направя пауза и да мръдна, ама ще скоча на 10 часа днес. По-голем правите след какво съм, като ще преточиш по жителя на Франция и ще ходиш да спиш на горе чест, на горе после не трябва. Да. По навигация ми показва 3 часа и половина, ама това за кола сигурно това. Да,
ми, не знам. Абе, не знам къде се намираш. Е, да. Ти си пред Рико, преди то пак ти е добър. Да, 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 да. Ама и той се пройда, знаеш. Да, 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 разбирам. Ако след 6-7, по-добре не ходи. Еми то, брат, аз, виж, аз към 5 часа точно ще ми изтече това, демек, нека да към 6 и половина ще бъда там с пауза, като направи покарам, ако нали всичко върви по план. Няма как да не ме фане и едно задръстване. А и то, брат, като гледам, не е много голем този паркинг. Това е най-големият под дома си. Ле, значи ще спирам по-рано, брат, на някоя бензиностанция. Преди това, преди това ще спирам. Които са малинки пакети, ще виж, бо. Да, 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 да. Ева, брат, благодаря за координатите иначе. Няма. Ех, приятели, всички магистрали да бяха така равни на тепсия. Имах един коментар, да не си качвам краката, нали, по този начин, защото глобяват, разбира се, че знам, че глобяват, и гледам постоянно на огледалото. Дали има полиция или това, но, но примерно на таки магистрали, как да не си качиш кръчето тук, на темпомат съм. Просто си е удобно. Почиваш. Доза съм карал 6 часа и 20 минути. Разтоварих и натоварих. 19 градуса, слънцето пече така. Ужас. Всъщност, приятели, нали ви казах, че имам изгоряла крушка. Предположете, отляво или отдясно ми е изгорял фара? Защото аз не съм гледал, наистина не знам. Това ми светна, като разтоварих, и въобще даже нямах интерес да погледна от коя страна е. Наистина не знам. Пишете в коментарите, ударете на пауза видеото и да видим кой ще познае. Лявата страна или от дясната страна? И сега ще предположа. Според мен, дясната страна. Защото предната сканях 600-ната на Дискория, като я карах, първо ми изгоря десния фар. И след известно време ми изгоря и левия. Аз трябваше и двата да ги смена, но аз ще се радвам, ако имам само една крушка. Не съм сигурен в този камион дали има крушки. Ще ви покажа едно тайно отделение, къде седат инструменти. Инструментите има и някакви крушки, ама не знам. Не знам дали крушка за фар има. Дано да има. Дано. И така, иначе аз си бръмче, имам още 2 часа и 20 минути. Ще покарам още 2 часа и 10 минути, ще видя къде ще спра. И ще сменим крушката, защото ще тръгна рано сутринта и ще бъде тъмно. И ще ми трябва... Сега съм на дневни светлини, не ми трябва. Но за утре сутринта за сигурно ще ми трябва да имам, да ми е изправно всичко. Ще ви покажа колко лесно се сменя, нищо сложно. Абе, добре, че се случи сега, тъмън ще го снимам. Е, банда, спрях на 4 часа. Защото следващата бензиностанция е на 30 км, ама не ми се рискува, вижда ми се по-малка. А вече е 4. А по този маршрут ми казаха, защото няма много и се пълни бързо. Има и някакво задръстване и 30 км няма да ми оправят работата. Аз в сряда съм за разтоварване. Така че... Така. Сега да видим колко километра са ми останали до границата. Ето. Аз ви показах, ама колко са, вече съм забравил. Така, и натискаме. Идеално. Еми утре някъде Тулуза, ако стигна, добре ще бъде. Ще бъде сигурност във Франция. И това е.
Мхм, нещо. Ще да видим дали имам кружка. Опа, преверя тези документи. След това да видим тук кафенцето ми. Ето и скришника. Ето го. Сега дали има? Седнем тук. Няма. Не боси. Перфект. Идеал. Кофти работа. Иначе инструмент имам. С едно телефонно обаждане и 15 евро за кружка. Ще ми трябва. Фирмата поема тази кружка, да не си мислите, че аз ще ги поема. Така, сега слизаме да го оправим. Чай ще спра за малко. Приятели, вижте какво се оказа. Десния е изгорял, но аз имам само еврейски звезди, то се отвива с 600 грам. Сега ми даде един колега инструмент, французи, ще ги ползвам. Как да снимам сега? Така ще се опитам. Дявам да стане. Така. Оф, как се ядосах, наистина. Така, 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 така. Това ли е? Значи ме е голямо. Така, може би това, да. То не, ще стане, не? Не така завиване, а така трябва да е отвиване. Точно така, чакай да не събора човека инструментите. Аз ги отвих, тук е няма, не станаха. Ето, линия. Давай да сега. Качени. Трябва да си взема тако. Оп, не падай. Опа. Оставихме го. Ето го. И така се отваря. Така ще го затваряме. Добре. Виждате ли? Така, ставаме го това. И завъртаме лекичко на ляво. И ето я, смотаната, изгорялата. Хайде да е. Опа. Ето, опа. Ето е чисто малата. Сега трябва да внимавам да не я пипна. А то си има тако. А дали е същата? H7 мамка. Ще е хубаво да ги смена. Аж 4. Добре. Добре, ще ги смена. Така, смених кружката H7. Що? Мисля, че е H4. Нищо да е. Баса. Така. Слагаме ги внимателно в гнездото. Много хубаво влезнаме, баси. Хоп, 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 хоп. Добре. Оп. Оп. Ще е така.
и заключвам. Да покажа. Хубаво се заключи. От всякъде. И да затварям. Ама няма да мога да стигнем, снимам, че ни е много жег. Ето готово, всичко е както трябва. Само остана. Сложа. Хайде да. Хвала да върна на човека инструментите и отивам да се баням, защото е много жега тук. 23 градуса е някъде и ужас. Те работи за какво са ми, като не ми трябва. Паш за най-важното, ужас. Добре, че винаги намирам инструменти. Сега сетих и предния път от кой взех. Не. Ужас. И добро утро, направих си кафенце. На 11 часа и 50 минути, 52 съм на пауза. Начална точка, Италия. Пускам да върви работния ден. Преди я съм тръгнал. Сега ще ви покажа как си правя обиколка на ремаркето за проверка на ключа. Тук няма проблеми. Капачката е тук, всичко е тук. И гледаме брезента да не е нарязан. Старо нарязване. Стълбата. Най-вероятно от дупките е излезнало. Все пак го отворим, не? Мустафа, излез. Или аз съм ги забравил. Така, продължаваме. Няма скъсано. Всичко, бачка, само видим и светлините отзад. Идеално. Добре протече проверката. Само ще ходя да си измия зъбите и тръгвам сега и 52. И така. И време за тръгване. 4 и 6 минути е. Стартирал съм работния ден. Кафенце съм си направил. И тръгваме леко полеко. Какво ти стана? То ципне.
горе-долу съм поспал. А интересно защо ми беше отворена стълбата, или аз съм ги забравил, или от вибрациите се отворил. Никакво представа. Няма как да са беженци. Да се надяваме. Така. И тръгваме. Аз съм стартирал работния ден. Айде, Бог пред мен, аз след него. Продължете да следвате пътя. Ми дава, че нещо е затворен някакъв път. Какво ми дава, не аз да знам. Не знам. Карам натам. Какво? То ще има знаци. Вчера говорих до късно с момчетата от Дискорд сервера. Неделя срещу понеделник пак са опитали да ми стриват сервера. А на този път имаме двойна защита, така че няма да успеят. Баси. Аз на моето време 16-17 вече имах собствен компютър, лаптоп. Иначе преди излизахме, ритахме, скитах много, обикалях. Няма компютри. Така има някой приятел, се събереме, играем някаква игра. Помоля го да ми даде за 10-20 минути. Айде, излизаме да играем. Сега какво става с те? Те на днешно време децата са хакери. Какво се случва? Не знам. То курс е 1544 км. А до сега съм изминал 355 км от този курс. Ще видим. Много е кофти, че няма някакви глезотики тук да светне. Ама просто ги няма тези. Какво да се прави? Качвах се на един колега с канята R450. Има много яки неща. Подгръв на седалката, лампички, свети червено в краката, тук на пъпелника. А уникално. Всякъде червено. Ама, уви. Ще не са таки. Еми, банда се включиме малко по-напред да видим. Виж какво пише, какво? След 37 км има забавяне 278 минути. Какво? Какво става, бе? Това не може да е вярно. 4 в 3-та. Ако има нещо такова, ще се включа да ви покажа. Също да видите. Ето как ги дава. Това е мисля, че не е реално. В принцип има едно кабелче за трафик, аз него не съм го свързал. И зилно за види това. Все бава. Наистина се оказа, че е затворен пътя.
И... ужас. Сега ще спрем на тази бензиностанция, ще видим. Давам ми 100 км да се отклоня. А това не ми е маршрута, няма да го правя. 30 км заобиколих, защото ме свали на тази магистрал, обърнах на другия изход. А, не, спирам. Ужас, ще видим какво ще става. Ето ви покажа. Ето затворен е пътя. Тук трябва да мина. Аз се тук обърнах, а дойдех от тук. От тук дава пак, че е затворен. Не знам. Ами ще видя, ще изчака малко и така. Ето, приятели, оправи се. Вече няма забрана. Тази отсечка по А26 от тук до долу има забрана всеки ден от 10 до 6 сутринта. Един колега ми каза, ходих до бензиностанцията и срещнах се с него и той ми каза, вика, това си е от край време, така. Аз говорех, нали, с Ники, говорих и с Сергей, и те не знаят, те не са минавали от тук толкова много пъти, но добре, че го разбрах още от първия път. 40 км съм малко плюс, но какво да се прави, сега. Няма изгубен шофьор, има повече навъртяни километри. Надявам се, че ще ми го прави Владимир, моят готин спедитор. Тръгвам. Преди 2 часа съм стартирал. Час и 25 минути на едно место. Продължете да следвате пътя. Еми нищо, не. Я, халогенки има ли? Имам. Мухи има в камиона. Ужас. Тръгвам. Ако знаех, щях да се наспах хубаво още 2 часа. И нищо да е, като не знаеш маршрутите. Като не си минавал. Това няма да ми коства на карането, аз така иначе ще карам на макс. Докъде стигна. Има голяма мъгла. Трябва да се внимава. Аз откъде да знам. Е, какви сте мухи, човек. Айде ще. Ден. Ще да пуснем и отзад за мъглата. Сима това. Иначе говорих с колеги, тъй като аз не знам, вика, аз винаги тук през деня са го минавали тази отсечка. И те не знаят хората. Те не знаят, те вече знаят, защото аз си казах. Всичко се учи, няма как.
Добре, че видях колега, иначе аз мисля, че цял ден ще бъде затворено или нещо такова. Добре, че вече знам, дори да ми се наложи вече за напред да мина от тук, ще знам, защото от 10 до 6 не може да се минава. Не съм сигурен дали е от двете посоки, ако някой компетентен колега е, знае и е минавал тук, да ми напише в коментарите и двете посоки ли го затварят. Или всъщност дали е така, защото не съм сигурен този колега, мой да ме е излъгал. Само казвам, че колега ми е казал, че всеки ден от 10 до 6 затваря този път. Някой ако знае нещо повече, да напише в коментари, че ми бъде интересно да разбера. Сега ще ви покажа точно къде ме изкара надясно и оттам се навърдях повече километри, ама 40 км не са кой знае какво. Така че няма нищо. Да. След 48 минути се качвам на десетката. Много е гъста мъглата, между другото. Какво се вижда? Си е доста гъста. Два часа и нещо съм стартирал работния ден. Така че имам още 12 часа и половина, да кажем. Преспокойно ще мога да карам поне 9 часа и половина. Ето тези табели, светеше червено, мигаше. Да. Само че аз минах от тук, нали, да мога да обърна. Сета. Случва се. Вчера ядове с крушката, инструменти няма. Днес пътища затворени. Само приключения. Приключение. Добре, че намерих един французин и добре, че ми даде инструментите, да мога да оправя фара. И 15 евро за крушка да не забравяме. Ето е от тук. Точно трябваше да се кача отгоре и да слезна от тук. Беше затворено, няма как да се спре на автобана и продължих надясно, то друг избор няма. И продължих надясно и знаете. Еми се включиме по-натам, да се съмне малко, дано да има хубави гледки и така. Айде, вече стана светло. Час и половина каране, имаше хубави гледки, ама беше тъмно. Нямаше да мога да се види, а и тук е тунел след тунел, тунел след тунел. Иначе е красиво.
Много е красиво. Имам 95 км до границата. Ремонти много и тунели. Има куки. А не, това е линейка. Камери, стационарни, са 600 метра. Ако беше отворен пътя, това щях да го мина без трафик. Ама уви, няма нищо. Се вижда морето малко. Ама не мога да се взирам, нито да снимам с ръце. Тук ремонти, тунели, двупосочно, не става. Сега ще пробвам, като съм дигнал малко повече камерата, да снимам на таймлап. Имам няколко мухи в кабината и направо ме изнервят. Снощи беше жега и бях повече на отворени прозорци и са влезли тези гадинки. А пчелата не можах да я намеря всъщност. Дано да е умерял някъде. Щом не ме е ожилил, значи е добре. Какво ще кажете за тези тунели? Абе, минало съм и по-хубави. И по-дълги даже. Швейцария, Австрия. Така че... Уха! Моя височко. Ето, вижда се морето. Долу. Готино е. Абе, нещо интересно, смисъл за мен поне, защото от доста време не съм сменял така маршрута. Всеки път еднакви маршрути. Белгия, Холандия, Франция, Швейцария. Я гледайте, много е красиво. Но не може да се зира много. А разхода, я да видя разхода, как е до сега? 26,3 с 18 тона. Но сега ще се качи със сигурност. Тук е доста хубаво място. Хапнах един круасан, като починах там час и половина, като чаках. Закусих с един 7 days. Една енергийна. Красиво е. Много харесвам такива гледки. О, това е плюсовете на нашата професия. Че виждаш много хубави работи.
хубави места. Де, ма там, а... Не можах да я убия. Моето мото е за спане. Няма значение къде, важно е да не пречи. Няма значение. Айде да не ви занимавам, да ви пусна таймлап, малко да погледате и така. Последните каси на Италия. Това да видим. Беше много красиво, наистина много красиво тук. Уникално. Просто дано да се вижда хубаво. Много е готино. След този тунел би трябвало да е вече границата, то някаква граница, са нещо каси и край. 6 км има до границата. Пропътуваме заедно. До границата с Испания ми останаха 916 км. Карам днес на макс и ще видим какво ще стане. Колкото позволява, разбира се. Нямам друг избор. Снощи раздадохме с бобката 5 игри на стафа, на стафа ми в Дискорд, на моите отбо, на моята банда. Много се зарадвах. Много безценно. 5 игри за 8 човека с една програма и беше много яко. Уау.
поговорихме с тях. А вие ползвате ли Дискорд? Пишете в коментарите. Колко от вас ползвате Дискорд? Много ми е интересно. Аз отскоро го използвам. И вече два сервера смених. И втори се опитаха да ми изтрият. Нищо да. Много красиво. Един път. Още малко до границата. Последни хубави гледки. Ето не да и натам ще бъде много хубаво. Газ до Ламарината. Какво газ това като не върви? Ама поне и аз, виж, има и други банди. Просто испанци и таранци изпреварват тунелите, нещо ужасно. Безсмъртни. Буквално безсмъртни. Тук има забрана за АДР. Ето защо никой няма АДР тук. А те мухи са толкова дразнещи. Само ще като спра, ще ги убия. На няколко пъти отварях прозорците до края, ама в тази голяма кабина се крият някъде, не могат да свъркнат. Хълместо, яко. Разхода ми, качи ли се? Еми качи се, 27,9. Еми супер. От мен е софиянец. София. Ма регистрацията. И той е с неко бангия 430. Да, виждам, че е. Заради това казах, че е 430. Виждате ли едни 6-7 км, колко бавно се минават с камион. Има още километър и половина точно до границата. Вече ми е интересно. Тук иначе хората имат пътища. Не е като да не е. Не е като България. Дано да ги стигнем някой ден, да? Вие какво ще кажете? Дали ще можем? Тунели, мостове, тунели, мостове. Кой знае от кога е този път? Ето, А8, ето.
вече по средата на този тунел ми показва в навигацията, че вече сме във Франция. Имаше и табела преди моста. Еми, приятели, преминахме в Френско. Това беше цялата. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Ама, клетка ли е? Ама, клетка ли е? Уха! Много е красиво, наистина. Ама, много. Бих го гледал от вас часове. Красива. Няма спор. Ще видим са първите каси на Франция, къде са? Така. Вече понамалих между другото цигарите. По-добре се чувствам. Със 70 и аз ще карам със 70, защото не искам да имам снимки. Между другото, много хубавото на Scania е, примерно ето сега пускам ретардера на 70, само чупвам леко спирачката и вече то ретардера си държи на 70. Това е много яко. Много яка глезотийка. И аз много го ползвам. Само когато е много мокро, ползвам ретардър. То принцип как го усетиш? Понякога път се ползва, понякога път не. Зависи обстановката, асфалта. Според зависи. Знам, че е примерно мокро време, мога да ме завърти. Снежно време също. Нали, по-хлъзгаво. Всеки кой го знае това. Има коментари за това, заради това го подчертавам. Разбира се, че съм наясно с ретардера, че е коварен. Ето, роуминг при кризисни ситуации и така нататък. В 100% ще трябва да кача това видео, в момента, което го гледате, на мегабайти. Защото нямам друг избор. И това е доста интересно. Доста интересно, имаше камера там, заради това намалих така. Само пише 90 за камионите по навигация, ама аз не вярвам. Пише 70, сега вече 90 пише там. До Ница имаме 25 км. Та мухар е, направо ми скъса нервите. Тей, това на мен е свирнал. Къде са те каси във Франция, бе? Много чудно. Но може би са искали да ми кажат последните каси на Италия. Защото аз очаквам във Франция да има каси. Може би са по-натам. Еми, ще се включа по-натам. По-натам. Тъма ни малко да зареда камерата, защото останаха малко, малко батерия. Ето ги и касите. Първите каси във Франция.
Сега тук има някакво много голямо спускане с 50. Тук. Много тесно. Как ми е прибрал огледалото? Виждате ли ги тези с автоматите? Жена с автомат. Ладно. Това са най-тесните каси. А ето 50-те. Как ми прибра огледалото малко? Съвсем леко го закачих. Тук ще спускам бавно, защото с 50. Цъкам, оп, 50. Да не дигаме много. Ограничение. Топъл отзад ме натиска. Защо не спазва дистанция? Хайде ръпом от нашата. Наистина бяха много тесни касите. Тъмън за един, за габарите на камионите. 2 метра и 60, да кажем. Камиона 2 метра и 50 широк. С ретардер да ти работи. Тук ако бях без ретардер, щях да се запава сигурно. А няма го снимам цялото спускане, но снимах касите. Имам още 45 минути за каране. Ама ще спра да си направя пауза, защото не позна терен, по-добре. Така или иначе ще правя още една паузичка. Само да видим дали ще имам 100. Как се спрели тя? Ето ще го мушна. Задна. Корригирам.
Хайде, приятел. Това ще бъде. Да ви обясня какво се случи сутринта. Аз бях спрел точно тук. И от тук трябваше да продължа от тук надолу. Така. Но след като беше затворен пъти, от тук продължих надясно. И тук обърнах. И където ме виждате тук, беше бензиностанцията, където спрях. И след 6 часа вече отвориха пътя и можех да продължа напред. И това от тук до тук и до тук ми отне 40 минути. Това 40 минути. 40 км. Малко повече, но няма нищо. Паркинг. Голям ми изглежда. Но аз ще си направя паузата. На 4 часа и 18 минути каране съм до днес. Имам още 5 часа 42. И така. Време е да тръгвам. 47 минути, но още се зарежда, даже вижте протектора на 28%, не, на 40%. Се зареди до края и продължавам да снимам напред. Айде, бандюги! Банда, тък му минах Марсилия. Чай, че идва каса. Не мога да си настроя сега това отчелника, защото карам още една хубава тесна касичка. Ще да ви снимам. Да намалиме. Много най-тесните каси. Дупка транс. Един Софиян ще моля го дръпна. Състезание правим. Няма да свирне. Турбогазар. Всъщност не е българин, но няма значение. Имам още за каране още към 3 часа или колко ми останаха. Сега само да ви покажа, тук имаме схема за зареждане на гориво и трябва да зареда на тази урнета. Ще зареда да имам догоре, но това ще бъде чак утре, преди да разтовара. Може да ви снимам и за вас. Чащото не мога да го направя това начелник. Да, щех да ви кажа колко имам за каране. Имам 3 часа 35 минути. Остават ми 2 часа 23 минути. Ще видя, ще покарам още 2 часа и после ще направя една 45-ица. Ще си харесам паркинг и ще продължа, ако си харесам паркинг. Защото така или иначе, утре ще се кара. И то доста ще се кара. Вижте от началника косата ми. Яко карам. Днес. Айде, банда, продължаваме.
още 570 км до границата. Много. Утре знаем какво следва. Трябва и да ме прави ревюто. Още не съм го снимал. Не знам кога ще го снимам. Искам да намеря подходящо място. Просто не бързам с ревюто. Ще го направя. Не искам да е на някой умрел паркинг. Или да бъде на умрел паркинг, ама да бъде нещо, да я знам. Да няма някой, кой да ме гледа, да ме прекъсва, защото има много. Ще го направя за 30-40 минути. Ще видим, всичко си има време, не бързо. Колко от вас искат да има ревю? Всъщност да правя ли ревю? И така. Видиме. Тук сега не снимам толкова, защото е наистина бе си интересно. Само прави магистрали. Може би вече на А61 ще бъде интересно. Малко по-хълместо, ама ще трябва да спирам. След 30-40 минути ще спра за пауза, защото имам час и 3 минути. И не знам. Трябва да спра да направя една пауза. И каквото ми остане, със сигурност ще спа на А61. 2:15 местно време. Ще има време да ги изкарам в 2 часа и 15 минути и да направя пауза. Тъкмо към 5 часа. Горе-долу, да. Към 5, ако спреш, ще бъде идеално. Имам задръстване. Малко по-напред. Може ще спра на този паркинг да направя една пауза, защото съм вече на 4 часа и 2 минути. Да. Дано да не стане голямо задръстване. Ето почва да спират. Се отдръсти за 45 минути. Как смърди тук, наистина. Май няма да мога да се спре. Абсурд.
задръстването. А, тук ще мога. Айде, брат, той изми и моя джам. След 12 км има друга отбивка. По някой път стават такива работи. Моля. Смутаняк. Ще мина така. Не, по-добре тук да спра и аз. Ако е много голямо задръстването, сигурно. Е, тук ще направя една пауза, нямам избор. Аз съм във Франция, правя пауза, ще покарам още малко. Гледам, вие сте поправили дискорда по различен начин, много хубав. Много ми харесва. Много добре, братлета. Абе, върват си нещата лека по лека. Еми да. Идеално. С Евротрака всичко точно. Да бе, изпитваме си хора. Ще се чудиме сега, евентуално уикенда да организираме някакъв конвой. Еми да. За хората, които са вече във фирмата, да могат си те да... Да, идеално. За декември от сега казвайте, че ще участвам, като правите конвой. Ще бъде нещо грандиозно. Аз за декември мисля да покана международни фирми в Евротрък. В смисъл да сме над 100 човека. Уха. Е, тогава си е грандиозно. Идеално, брат. Е, да, ама имат поредеца с по-слаб интернет и... Няма, то всичко ще е преценено, бе, брат. Абе, ще го нагласим, момчета. Всичко си има време. То реално единствено... Е, има пичове, които наистина ме изумяват. Доста разбират. Е, виж, близо 400 човека сме. Това е много яко. Обикновено се събираме, хора, да ви покажа. Добре дошли, новини, така. Главен чат. Ето, гласов канал на маса в Ремаркето. По принцип тук се събираме и си приказваме доста хора. Почти всяка вечер. Да ви очаквам да си говорим някоя вечер. И така, иначе си намерих бензиностанция, която е тук. Ето и мисля тук да бъда, да остана. Може би тук или тук ще паркирам, не знам, още не съм решил. Ще видя къде е свободно, ама тук ще бъде по-далеч от автобана на бензиностанция, е. Но, не знам, може и да спра и тук, да бъда близо до бензиностанцията. Ще видим. Така, да видим колко километра има до тук. Така, аз винаги го правя така, просто ме по-мекефи. Ето, 115 км имам, час и 34 минути за каране. Мисля, че ще ми стигнат. И после ще имам, за утре ще имам към 500 и нещо. От границата до адреса ми имам 110 км и трябва и да зареждам. Да, 120 горе-долу. 120 км. Ще ги мина, нямам начин,
друг избор нямам. Аз полежах малко, да ще си личи как съм намачал чешафите, но нищо, да, аз малко спирам. И полежах малко в интернета, много бързо минава времето. Да, хапнах бисквитки. Имам още малко бисквитки, да. Имам я кабел за лаптопа. Тук малко трябва да... То не е чак толкова мизерно, ама е разхвърлено. От тези слушалки съм супер доволен. Но повечето използвам служебния телефон, ето го. И използвам тези слушалки за него, защото говоря повече на него. Имам още само една минута да тръгна. Ще бъде малко кофти излизането, иначе. Сега преди малко ми свирна един софиянец. Слагам кадиша, винаги през рамо. Оп, нагласяме се. Така. На аваринки даже оставих малко да... Зад мен имаше един колега, той е тръгнал, само аз и той. Останахме. Той всеки момент би трябва да тръгва. А ако тръгва ваш на минутата... Той... Не, ние спряхме заедно, той спря и аз спрях. Сега ще видим. Ще правя 11 часова пауза. Нямам да правя 9. Четири, ако тръгна... Ето го колегата даже запали. Четири, ако тръгна... Някъде... 8, ще правя пауза. 9. Абе, 11 и нещо ще бъда на адреса местно време. А за разтоварване... планирането ми е от 8 до 3. Така че... Айде, колега, тръгваш ли? 46 минути става. Имаше катастрофа, заради това се образувало... Нали, задръстване, ама те вече са ги оправили. Има много камиони. Това, ако тръгне, ще бъде много по-добре. Мога ли да го чакам? То. Сега след тези двамата. След 8 км има нещо. Thank you.
имаше забавяне сутринта на 9 часа и 46 минути съм. Need for Speed във Франция. Нищо не. Карайте, момчета. Аз покарах днес. Точно. Точно 5. Без една минута. Точно 5. Много добре. Спирам, стига толкова. 15 минути. Достигнахте целта. Целта се намира в дясно. Добре, благодаря ти. Сега да видим къде ще паркираме. Продължете да следвате пътя. То, що му връща назад, наше не е оферта. Една дискордия има. А тук ще спра. Окей. Справя композицията. Колегата се запърдил, той вече си е легнал. Хоп, мисля, че това ще бъде. Добре, да приключим работния ден. Помахна колана. Така, места. Крайна точка. Германия, Австрия, Франция. Ето ги. Бум! В... Точно в... Петия на минута, нали, местно време. 9 часа и 47 минути на 12 часа и 52 минути, даже не съм нахвърлил на 15 часа. Идеално. 763. Еми добре. Добре. Аз спуснал с главничките. Моя навик. Винаги го правя. Искам да гледате и таблото. На 50% идеално. Просто наклона да ми бъде така, а т.е. наклона на грешната страна, мамка. Не, нищо. Нищо. Аси. Еми банда, това ще бъде от първата част за първия ми курс до Испания. Надявам се, че ви е харесало това видео. Знаете, лайк, дислайк, не ви се сърда, вие си знаете, абонирайте се по желание и така банда, очаквайте много скоро продължение, втората част на пътуването ми към Испания. Утре имам 400 км до границата и още някъде абе, имам около 500 км до адрес, така че ще има още каране, разтоварване, ще заредиме на шела, абе има още какво се види, Испания ще видиме, да посетиме тази, да похориме и така. Всичко добро от мен и това е.